за такова, чекай да ви как си кажеше, една огнена издръжливост и тък му да спие силата, тя ми изчезна, остана ми само бутилката. Чому че се ме е спил човек. Чек само в главата те удрам. Еми ти си поснал крака тогава. Това е кила ура, не че нещо. Аре, ма не мога Ти да... на ческа, те знам как лъжеш, трепеш ме през стената и ми късмет, аз знах, че си там, аз те иска. И на майка си писал нещо. Баца ви има критки честно. Още помня кога играхте с такова, с бата играхте на един мап и той е станал, се качил на Ника, Сони ти го ръбна през стената, той ти вика махай хака, ти викаш, аз не съм си как, аз знах, че си там. Това цял живот се го помня. Ей, мърло. Ей, мърло. И след това ми говори, че те замам с балтията, ще те... Саме зама, ти дойде дойдеш до нас, аз вече съм педерас. Ти внимай да те замам. Не, малък кьорав да те не пием. Са ме кажеш от да ходя до ваш. Да беба ли, бе? Да те бе, ти нямаш какво е. То няма пишка, бе, мишка, бе. Ой, бача на София. Много ясно. Поне имам с какво да е бърза разлика от тебе. Мишките ли, бе? Да, поне имам нещо да е бърза разлика от тебе. Нали? Освен брат ми. Не. Мишките, пата, чукаш. Това не го чувам. Църквата. Бага ми се чукаш мишки, бе, Гого. А у нас ако има мишки, ще те викам. А ти си мишки. Чукаш ги и те умират. А ти да моята мишка на компютъра я начукаш. Взе ме умре, мани. Юли, О, не съм толкова изпаднал, момче. Кой беше с чупената клавиатура, бе? Аз? А, ти сега и мишката искаш да чупят. Мани, бе. Изчупил те бане. И стига ба, брат, ей. колко да те в курвата. Шабаше, ако има с какво, бе, педерас. Ти по-видно не сте се гледали, бе. Аз някакво гледам, бе. Тук е с празно пространство. Все едно моркви гледам. Ти мурко. О, не, Гого. То да гледам морков ще е по-хубаво, отколкото да гледам... Тук забили, Колко да гледаш как еба майка ти. Добре, бе. Е, чекай, бе, баща му какво се прави? Че бе, твоята майка. Тя моята в Португалия дойде до там, той се забавил за какво отишъл. А, той за такова нещо не забравя, спокойно. Той си се напие, се забрави. Няма. Справи, брате. От един месец спомни, че трябва да те... Че трябва на тебе ли? Майко! Как разбрах? Те дебе, бъде. Аз разбрах, че трябва да бе Юли, аз така го разбрах. И аз така! Викам, Ех, Юли, изпаднал си, момче, изпаднал си. като днес един... Това като момиче не ти връзва, опитва се на момче. Кво? Дори това нямаше смисъл. Бат, несмислената дума. Много не съм ти искал автобиография. Добре. Ти Ама чунеш, ти това- сега само това ползваш. Да, верно, вземи смени си речника, бе. Вземи по-добри си речника, че... Купи си един английски речник и готово. Репертуара да сменя. Колко ти го ряса ми газъщ и пращи като лебедни човек оре. Това къде го чуе? Но майка ти историите. Майка ти историите. Гого, М. утре ще се ранкираме ли? Знаеш откъде колко го чух? Я такова щом Бачи ти викаш, маля, Юли, гласа ми пращи като лебедни човек оре. Садна ли, бе, курво? съм саднал, бе. Аз не можех да му Имаше с хвана какво да смисъла, беше, па. ще е много хубаво, бе. Ако Гого е саднал от това, аз не можах да му разбера смисъла. Да, То всяко нещо, което каже Юли, то няма смисъл, така Юли, че... бе, Какво се очудваш? нали помниш уния харпуни, дет ми ги педерас. покажа? Слушай, от одеве Голго сам повтара, той няма с какво да е, бе. Абате, вземи си смени малко речника, бе. Ама ти Ти да не чуеш писме. нещо. Купи си Твоя речник. стана много такъв стар. Юли, нали помниш ония харпун, дет ми го показва? Да? Там да го каза. Ооо, Чекме ме за бога. Соня ластик. Ай, Юли,
Знаеш какво? Какво? Я пробваш си завреш един затворен чедър в газа и да го изкараш отворен. Да видиш, се усетиш тръпката. Да усетиш тръпка. Тръпката. Колко ти това да не си го тествал, бе? Та да знаеш. Не. Аз искам тия го тестваш, после аз ще го пробвам. 100 бройки бати си го тествал. Може и 2 чедъра си отворя. Аз да не съм майката да го пробвам. Вау! 2 чедъра бати си свиряса. И си подсилил пружините, а мога да се отворят, че газите е много тесен и не мога да го разширят. Не. Аз се напиках от вас, не знам. Направо ще малко отива се избикая, че не мога повече. Бегай, За че... пружини друг ми говори, че чедър. Гого, Дораре, бегай, че ми стана лошо от тебе. То виках и ние тук хората си рагаме нормалните. айде, Гого. Знам, че си се... Айде, леко. бегай. Бегай. Кой е Абе, легнал? тя дискусия не беше, ами. Мислих, че е на Юри. Ма то не е затворил още да е, макар. Ще му ли са тук един компот? Да се кефи Кроко. Не знаеш, че сте в разговора? Нали знаеш, че не ми пука? Абе, ти го като малко, какво ще те хранили, то даха с компоти, бе. Са! Си се пък табуркани! ти Спомове изтръбваш някаква капачка с компот. Коркови тапи! Убао, майката, те спонаха Слушай, 50 хиляди, бе. Баща му е насадил едно дърво, примерно да кажем праскова в корема и всеки ден му е срал в устата, го потторва да не може да върви и сега го ражда такова сере компоти. А това е прочета от някоя корабистка с късметче ли? Рабинска. Не, аз си я до там да си взема моя такъв подвижен кенеф фил и си Виж го какво прави, бате! Заглушава, прочита го в интернет и отглушава. Кой бе? Ти! питам. Аз ще имам до моя подвижен кенеф, само Юри знае какво е това. Шишето! Мъркни ме, мама ти да. А, не! Пикав шичето и го хвърли през джама. Ами, И като го пълни през джама, айде! аз как да правя, да хол го метам. Ма комшето нещо много се усети. Всеки ден да вижда дворител ви си сета. Еми, и вашата турета да е на долния етаж и вие така ще прави тази малко и та. Отиде пикав шичето, сега ще го метне през джама. Това е, бате! Не съм отишъл, аз тук си пикам шишета. Това е, бате! Всеки ден, като седите с мен, ще се пукате и се смеете. Това ни е ежедневието, да се псуваме. О, не. Василени, спика ли са, бе? Още не. И ти какво? С едната ръка държиш шишето, с другата малката писки и какво? И с какво от кожа? От гушажа. С уста майка ти путката отглушава. Нали? Айде да си хол го метам, ако нямаш нищо напротив. Свиря, че го прата по еконта. Спи си го, че... Разбрах, че трябва да пиеш чай за закуска, ето ти. Ти го прата по екран. Мани, Василен, тя ще взе много скъпа доставка. О, не. Направо се едно да прата майка му по екон, то същото. То ще излезе даже по-ефтино. Твърли ли го е? Май скинах на кубичета кабела. Не знам, метнах го и той се изсиба в кабела и кабела увисна. Му скинах кабела. Няма да има телефон. Ери телевизор, ери интернет, не знам за какво ма кабела. Ти го удари... Ма не, човек, аз нали метам го и защо не прецених, че взема утре някой кабел. Добре, Василен, ми фърляш го, това ще е пълно с пикня, се спука лятото и мериш на пикня пред вас. Не, аз го метам от другата страна на пътя, бе. А, викаш, какво ще става? Да, аз го метам. Не знаеш, при нас има един двор.
И там има една такава железна врата. Е, там ми е цела. Верно ли е? Давай, после какво стане, бориме? Никой не знае, че съм аз. Бате ми... То някой друг пикае в шиша, нали? Примерно, Мой да, бате, откъде знаеш? Примерно дъртите ти съседи деца на по 80 години, ще си държи чешетата, си държат Добре, пишки. човек, бат един път ми вика, аз ще каметам едно ще отдали жичите, тече крив ръкнаха. Никой нищо не знае. Път черех едно... Не се смейте. Абе, Гого, не знаеш какво е? Двулитрово шише, фанал съм го за дръжката, тъхма го мен на тя се скъса. Пати късмета извадих, на средата на улицата падна. Викам, ако некой го мине, през него мине. Ма затворено. Не е отворено. И отворено, да. Отворено е, ти утре си взема шока. Докато го метне през тераса, то ще го леде. То ще го разира на всекъде, аз нали се прицелвам. Ти го прата по рекон. Това му обида. Да ти го Не пратя мога да по стрипа това. Аз не мога да спра да са 1000 човек. Не, няма такива образи. О, мани. Ударила ме лигняк. Юри, нали помниш? Онен ден, кога ми се преба клавиатурата. Да? И нали виках, ай сега се чиста, ама преди това виках, много ми се пика. И тък му взема си седи и той скочи някаква щоножка от него. Не, не мога. Те подмах ще трати. Би Василяна, като си надаскал. Виж то агресив е вътре и нали е фен на грубите порната деца на Брейзър 20. И аз му викам едни ти пънишме ми холма. Между другото, по едно време ми бяха свършили двулитровите шишета и не даше кенчетата от бира. Да. Имах към 8 такъви и вече нямам. Ако искаш пред нас, вземай ги носи за заразо. Тях не пикаше. Бега Василяна 24 лева съм. Аз съм... Айде съм холмуя. Аре, лека ви нощ на всички. Бега, Аз съм хомови, он я вика, ай, лека ви норт на всички. Какво пита? Нищо, сте. Ай, момчета, кажете чао на YouTube. А? Махай се, бе. Бега, бе. Не стай се, махай направо. Стай самаха. Тъй бе. Абе, май се божики така, вземе ми спадне. Честно ви казвам, кажете чао на YouTube. Махай се, бе, махай. Абе, Киро, какво правиш, бе? Гошо, тук ли си, бе? Не, бе, бате, тръгнах си. Аз се казвам Аврам. Ай, кажете Аз чао съм на пеше стюардесата. Аре, няма да кажете чао на YouTube. Не, аз съм Пешо Киреш и няма му кажа. Кой е той ютуб? Който аз не го познавам. Аз си бе в контейнер от среща. Да, но имаш компютър, нали? Ти нали казах контейнер, само съм казал вътре какво има. Крада интернет от комшията. Сам пич. И карам мускви на 4 гуми. Аз мислех, че триколка му спи. Триколка. Ама бе му снимаш, бе. В момента хиц не ми пука. Целият YouTube ще разбере, че пикаеш вторите ми шишета. Махай се, бе. Рези крипа, триго. Нали знаеш, че не ми пука на мене? Гого ще го набили мангари. И какво и тебе ще набият? Отишъл нова година метат пиратките, отишли го набили. И ми взеха пиратките. А пък Юри прави експерименти. Нали, Гого? Мгм. Бърка самките с мухите. Оу! Да, бате, един път брата на Юли, там имало, на масата им имало семки.
И то брата на Юли видял някаква муха, махнал и крилата и всичко. Не, Юли бе, оставил до е стенките. поел и е оставил на масата. Ще оставя на масата и Юли вместо да си вземе семка, взема си мухата и свинята. Падам! Пада ми падна. Момчета, сериозно вече казвайте чао на YouTube, защото спирам клипа. Ко? Не. Ако някой ми помогне, стана, че не мога да се спре да се смея. Сега ще... YouTube, чао от мен, аз бях директор в тъла, надявам се този клип. Махай се, че сте по-спортирата, бе. Сега се взема на кумжията в режата. На венцарата и на мене не беше Бани, че доста сте за забавно. мам с балтията й. На мен и на венцата ми беше доста забавно. И надявам се на вас да ви било забавно, като гледате този клип. А ти луди си, бе, ти си го конвертираш една година, ако това е верно. Направо стай самаха, бе. С момчето дед пикаем до ретировки в кенчета отбира. Стай самаха, бе. С пликчето. Сте И пешо керешо. Чао от мен, това беше от мене.